на културата. Така че нашата дейност се простира извън границите на паметниците на културата. Свободни терени, върху които няма културен пласт, не е имало нито могила, нито селище от най-различни епохи. Сред целите на вашата организация е популяризирането на хобито като средство за физическо и духовно израстване. Да, обществото има много интереси. Примерно, един го интересува изобразително изкуство, други кино. Нас най-много навълнува това да бъдем откриватели. А за физическо израстване, всеки ден, примерно, аз минавам от 5 до 10 км пеша през пресечен район. Какво търсите с този метал детектор? Знаем ли какво има? Не съм го оставил, аз нито съм го заровил. Късмет си търся. Ако откриете някаква културна ценност, като монети, други антични предмети, какво правите с тях? Ако открием нещо, за което предполагаме, че може да бъде културна ценност, според закона трябва да се обадим в музея. Да, правил съм го това нещо. Обаждали си? Да, не често. По ред причини. Защо? Първата причина, отиваш, обажда се, показваш го, то ни представлява примерно интерес и връщат ти го и си заминаваш. И след 3 дена очаква и обиск. Така процедират. И затова от колегите почти никой не иска да ходи в музей. Защото както иди, след 3 дена са му на гости от полиция. А защо не ви ги приемат? Музея, за да има интерес към даден предмет, той трябва да е много интересен от национално значение, защото хранилищата са пълни с неща стандартни, 1000 бройки. Те няма какво да ги правят. Тоест виновни са музеите в случая? Не бих казал. Музеите виновен е закона. Нито полицията е виновна, нито прокуратурата, нито музеите. Виновен е закона, който съществува в България, и стария, и новия. Новия закон, примерно, трябва много подзаконови актове, много наредби да се издадат, които не се издават, и в един момент ставаме така, че и ние, колекционерите, и нумизматите винаги сме виновни. Защото няма. Ние да искаме, не можем да го приложим в закона. Нарочно така е направено. Плюс това, другото, което. Нали сме в Европейския съюз и трябва нашето законодателство да го приравни с европейското. Нищо не се прави по това въпрос. Метал детектинга не е ли форма на иманярство? Не. Това е много разпространено хобби в Западна Европа и особено в Англия. Също го има и в Италия, има го и в Гърция. И там нещо друго. Ако намерят нещо и то представлява ценност, там им го плащат в музея. Защото всеки в крайна сметка работи за пари. Тук в България трудно си вземат пари. На колекционери съм продавал, да. Но не е ценност, която е национална. Говорим за монети. Аз съм нумизмат. В клубовете сме си продавали монети, заменяли сме си. Сега не искам да казвам, че от една година не продавам. Защо? Има много неуредици в този новия закон. Много щаха да напреследват. Нумизматичните сбирки постоянно има полиция. Не искам да имам такива главоболи. А разменяте ли, ако не продавате? И да разменям, няма да го кажа тук. Преди 1 година на каква цена, например, сте продали най-скъпата си монета или колекция от монети? Не, колекция не съм продавал от монети. Някой път с някой колега ми заинтересува се от някоя моя монета, аз от негова, и разлика в цени, или аз ще додам, или той. Така стават горе-долу нещата. Монетите почват от 40 стотинки, които са тотални шайби, 24 стотинки. Сега единични екземпляри с висока художествена нумизматична стойност могат да стигнат и до няколко хиляди лева. Продавали сте Не, аз не съм ги виждал преди мен. Виждал съм в аукциони. Бихте ли обяснили каква е разликата между метал детектинга и иманярството? Иманярството, това е човек, примерно, който, независимо дали с метал детектор, примерно може и с лопата да копае върху границите на паметник на културата. На колегите съм казал така, те са ми задавали този въпрос. Добре, как да се ориентираме ние, кое е точно паметник на културата? Първото нещо, имат табели, обозначени са и така нататък. Абсолютно съм ми казал и забранено да върху могили, около тях, в близост, още нямате работа там. Третото нещо е визуално видимо, някъде се виждат някакви стени, камъни издигнати, и там също нямате работа. Настрани, по нивите, из полето, из горите. Федерацията се разграничава от хора, които извършват археологически разкопки без нужните разрешителни документи. Как си сътрудничаете с музеи, с полиция, борбата с трафика с антики? Трудно си сътрудничим. За борбата с трафика при нас няма такива хора, които да купуват, да изнасят навънка в чужбина. Нашата си дейност е с апаратчето, след природата и с музеите, как комуникираме. Никак в един момент гледат като на врагове на нас, даже ни се подиграват, смилат се. Мене не искат се на дума. Не искаме да се месим в тяхните археологически паметници на културата. Искаме ние да допринесем нещо за тая култура в тази държава. И другото, което искаме, ако нещо като го намерим, ако се договорим с музея и те го купят, да кажат кой го е намерил. Искаме си имената. Искаме да бъдем като откриватели.